приключение, много приятно приключение, с много чувства, защото екран Боразан, той, например, се върна 150 години назад и откри селото си, селото на дядото и бабата, откъдето са иммигрирали Кемил. И той се върна назад в историята. Многото от карикатуристите започнаха да събират спомените на миграцията на техните семейства и всички са много въодушевени, искат да продължат това приключение. И мислим, че за нас, нашата мисия, като мигранти, като хора, които живеят между две общества и държави, носят култура, ценности и изкуство между тези двете държави, нашата мисия е да изградим приятелски и мирни отношения между двете държави, защото ние просто нямаме друг шанс. Единствената опция за нас е да живеем заедно с България и Турция и да изграждаме повече и повече мирни и приятелски отношения. Така че нашето желание е Лигата на Насветлин Ходжа и Хитър Петър да продължи своя път между двете държави и да изгражда повече и повече хумор, повече и повече приятелство и изкуство между двете страни, между България и Турция.